Обикновено стартират академията от професионален коуч или от NLP практик и когато стартират от професионален коуч, ме питат: Лора, в коя сфера да се развия? Да, и аз казвам: това, което вече правиш, кое е това, в което си най-добър, вземи го него и добави. Има такава едно общо схващане, че коуч трябва да бъде състрадателен, да влиза в обувките на някой. Аз не знам за вас, но не ми се случва някой да може да влезе точно в моите обувки. Давам се, ако има как да стане. Това, което всъщност дава състрадателността в коучинга, е да помогнеш на човек. Обаче ние като коуч, особено като NLP коуч, знаем, че имаме да развиваме неутрално състояние, защото фокуса на вниманието, за да зададеш правилния въпрос, има да бъде насочено към човека, с който работиш. Те ти плащат, за да дадеш твоето внимание на тях, а не да влизаш и да си състрадателен и да го разбираш. И като го разбереш, какво ще направиш за този човек, освен да му дадеш съвет или пък да се навиеш да свършиш работата вместо него, което противоставя на самия коучинг процес като такъв, а по-скоро личното развитие на неутрално състояние и след това оттрениране на добре зададени въпроси, фокус върху клиента, за да го разбереш какво всъщност той ти показва. Не толкова вътрешно да почнеш да предполагаш. Всеки път, когато емоционално се свържеш с един човек, започва твоята глава да си изгражда хипотези, как ти би реагирал на негово място, което вече те вкарва в мисловния процес на да реагираш вместо него на негово място. Да, но никога не си на негово място. И има си място и за този вид взаимоотношения, именно това е на по чаша вино с приятелка, нали? Докато коучинга се фокусира върху неутрално задаване на въпроси, подкрепа, проверка, спомагане, и крайният резултат от коучинг процеса е да може този, който си го коучвал, да репликира отново постигането на съответната цел. Да. Това е единия въпрос, който ви задават. Другите два? Другите два въпроса са: Лора, как можеш да задаваш толкова бързо въпроси? Да, обикновено това ме питат. Как можеш толкова бързо да разпознаваш какъв е човек и как да му зададеш въпроси? И аз отговарям на това, защото аз не мисля. Тоест не предполагам. И да предполагам нещо спрямо моите модели. По-скоро спирам да мисля, защото фокуса ми е онзи, който е срещу мен. И третия въпрос? Кога ще измислиш нова програма? Мислите ли всъщност по нова програма? Имаме достатъчно програми. Любимата ми програма е всички онези нови програми, които измисляме заедно с клиентите. Към кои има най-голям интерес, между другото? Към кои програми? Да, ваши. Сертифициран NLP бизнес коуч, сертифициран NLP личен коуч и лидершип. Иначе най-много хора идват на управление на емоциите. Всъщност от карантината направих това обучение. То е еднодневно, може би, защото е по-евтино и за това. Обаче отработването на емоционалните състояния е един много интересен процес. Все повече, именно след премахването тук на карантините, компаниите искат отработване на взаимоотношения, комуникация, емоционална интелигентност и те да бъдат вплетени в индивидуални програми. Кое е основното, за да боравим добре, за да управляваме емоциите си? Краткият отговор е търпение, само че има топ 3 емоции, за които хората идват, когато дойдат на практик, идват за да отработят 3 емоции. Търпение, спокойствие и увереност. Значи това са топ 3. Имам статистика, лична статистика, така както имам статистика, кой по кое време влиза в залата, къде сяда и така нататък. И тези 3 емоции всъщност са състояния, свързани с опитности. Както поговорихме преди малко, забавянето на телесната активност води до забавяне на мисловния процес. И за да може да се отработи обратното обаче, принципът не е такъв. Айде да се задвижим и ще ни се задвижи мисленето, а по-скоро има индивидуално и екипно търсене на подходи, през които да се постигне именно това вътрешно мисловно движение, а защо не и промяна, понеже забавянето на мисловния процес води до едно сравнително отваряне
на човека.